Ще докажа, че всеки един от проблемите на Разград е решим. Това заяви водача на листата за народни представители на БСП за България Симеон Славчев. След проведени много срещи в предизборната кампания, той очерта основните си приоритети за региона, сред които ефективна икономика и земеделие. Знаем всички, че България има най-плодородната земя в цяла Европа и не трябва да остане нито един сантиметър незасята почва в страната. На следващо място, това е културно-историческото наследство. Знаем, че Разград е богат на културно-историческо наследство и неговото така оползотворяване е изключително важно за нас, един от основните ни приоритети. На следващо място е транспортната инфраструктура и транспортната свързаност на областта с всички останали области. И не на последно място, разбира се, чистия въздух и така комуналните услуги. Един от основните проблеми на Разград е чистотата на въздуха и високата цена на водата. Персонално се заемам с решаването на тези важни въпроси. Купуването и продаването на гласове е престъпление.